си първи. Брат, дано това само не е прокля... Аре, върви, бе, ти сляп ли си, бе, човек? Ужас. Е, кой ме пута, бе? Да ти шивам, да ти шивам живота, да ти шивам. Хазарт е, брат. Не мога ти прочита сега съобщението, сори му той, по-ше го видя. Не стана мазал. Човек, ти си много зле. Как заспа, бе? Оф, после защо е много зле? Какво? Чакай, аз къде трябва да го изпусах чекпоинт. Ох, този ми се качи отгоре, аз му влизам отдолу. Е, стига ме бутахте, де. Ева ла ти правя, брат. Значи, после защо тия рейсърджиите, тираджиите заспиват зад влара. Той заспа зад колата. А те... Оф, боже. Да ти бръкна в здравето, да ти бръкна. Абе, тука ще плуваме ли, бе? Абе, ние да не сме тука лодки, пътноходки, я да видим. Ще преплуваме ли това нещо? Окей, добре. То спич, затъна. Не затъвай! Ох, ес, трети съм. Айде да ви шибам. Потъваме. Не, изправи се. Окей, добре. Живи сме, здрави сме, прави сме. Уху! Леле, качих се на конче. Фак. Респаун, респаун. Много добра анатомия. О! Давай ти комирка, брат. Знам много по анатомия. Аз съм седми за сега, ти кой си? Чай, трети. Ох, не, шибат ма. Влизай, бе. Ох, влезе. Аре, аре, давайте, давайте газ, давайте. Ох, фак. Чакай, ви защо обвинявате? Не, прецаках се! Защо отдолу минахте? Ами, защото се прецакахме! Абе, не бе! Стигаме, шибайте! Ох, много съм зле. Твоята кожа, бе! Та ти шибам семката, да ти шибам! Някой ме подвери, че трябва влизам! Аз съм втори! Абе, умирай! Да, бе, ти кой си? Тихо сега, десети съм. А? Тихо бе! Никой не те пита. Седми, шести. Така. Къде съм вече? Абе, аре, изчезва там, бе! Не! Не! Обърна ми здравето! Нидей! Нидей! Не е с лошо, брат! Е, паси, фейла! Какви са тия клони, бе? Къде са ти от общината? Ей! Разкарайте тези бокуци от пътя, бе. Така. Нагоре и напред. Абе, къде ми остави? Къде ми остави близалките, бе? А? Къде ми остави близалките? Не знам, човек. Чакай малко, че ме разкарам. Мареш, отрепа после. Тук през едни тези улички трябва да се... Опа, опа. Не, то се обърнал. Фак, брат, не. Закачих се, айде. Четвърти съм. Уху! Четворчица. Това ти ли си, бе? Да, бе. Ох, чай, че аз се закачих тука. Откъде си минава тука, бе? Ни. Ами, не знам, аз минавам лоурайд. Е, ти си трети, браво. Ева, бе. Не, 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 не. Аре, бе. Врави, дай газ, бе. Абе, шимам. Каква е тази консерва, бе? Ууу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 ooo Какви близалки, бе? Тихомирка? Или не това с фърито? Окей. Чай сега. Дай му газ! Как стара първи, бе? Оф, ти си най-големия лекар на света. Чакай, бе, не съм още първи, бе. Е, пиши, че си първи. Да, ма, човек, тука съм си просто. Леле, мале, бъбреците ми тука. Душата ми. Не, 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 не. Респаун. Не, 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 не! Ах, вашата кожа! Откачвам. Ох, минах го! Ох! Жив съм! Не ме бутай само, бе! Ай! Пети съм, ужас, пети, четвърти. Тихо са! Не ме бутай! Само не ме бутай! Не ме бутай, тикам! Не, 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 не! Дай, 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 дай! Не, не, не! Добре, добре, добре! Лене, какво е това тука, бе? Не, не! Назадна, предна! А така, средна! Йес! Ох, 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 това ми закачи! А така. Тук сега, ако не се преобърна... Обърни се!
Ох, не отзад, не ме шибай! Брат, не са ли те учили да решиваш останалите, бе? Чай са. Аз защо съм с розова кола, ако не е тайна? Не знам. Ох, не, не! Ох, обръщам се! Ох, жив съм! Йес! Абе, този ми бута камъни в лицето! Разкари този камък тук! Окей, обръщаме. Обръщаме! Пазете се! Аз идвам! Ох, този пич, как ме... Добре, салто, малто, надолу, нагоре. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Защо натам, бе? Ай, удрив съм! Безпаун! Осми. Добре. На коя ти позиция да завърша това състезание беше яко? Беше, защото не съм ти първи. Ти завърши ли, бе? Не. Коя сте? И той може на да ши... позиция ти? 30 чекпоинта му. Ще да кажа 35, ама съм 8. Вече съм 7, вече съм 7, вече съм 5. Тук ох, обърнах се. Проблем. Добре, дай, дай, дай. Добре, изкачи, кове! Защо се обърна? Чакай, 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 чакай. Фак, бе, какво прави? То смешник монстъра ме настигна. А, това е друго. Седми съм, окей. Найс, найс. Жив съм, бе. Жив съм, бе. Уху! Уху! О, взривих се. Забих се като пирон. Какво правя? Карам на предните гуми. Найс. Абе та кола, че... Добре, тука се заклещихме. Оу, да дойда да ви отклеща. Ние сме три коли тука. Оу, тройка? Айде, айде, аз. Тройка, четворка ще откажете ли? Искам да ви питам. Ле, намали спирачка! Ей, право в дървото се е фразна. Фел тя. Лили мале, леле мале. Ау. Закачих се на дървото. Взех чекпоинта. Сега пак респаун. Оле, политам! Само четирим... Ами... Петима не знам дали някой се съгласи. Защото някой ще го боли много като сменя четно число. Yes, взех чекпоинт. Трети са. О! Не! Не! Ни дей! Не! Спри душа! Ах, за ти шиба! Взех ли тебе твоята кожа? Взех ли тебе? И то направо се размазва. Не, дай газ. За това състезание. Ох, пролято много кръв, много пот. Добре, бе, колата губи мощност, не може да се скача. Фак! Добре, не е добре. О, фас, желефна с малко така. Yes. Дишей, ох, спална ме на кола, скала, фак. Махнете се дървета, бе, разкарайте се от тука, чебурашки малки грозни. Оу, мерси за чира, бро. Давам газ, пак, каквото стане. Ще репортна в Twitch, защото си много секси. При каквото искаш, брат. О, аз станах четвърти. Леле, завръщане от отвъдното. Абе, лудия би! Не, това не е, това е някакъв луч. Оле, скалата! Фак! Не! Защо ми трябваше да факам тъпата скала? Добре. Ох, трябва да намаля скалите. Твърда ме възбуждат. Ти на коя позиция си? Ох, аз съм четвърти. Е, ти си добре. Е, мале, добре! На пана гумата. Бег на... Илянката, кой е? Какво? Илянката е девети. Точно пречеквам си. Тихомирка, Илянката те излага, брат. Аре бе кола, няма душа. Не ме предавай сега. Не, сине, не дей. Моля ти се. Yes бе, power. Човек, аз тракарам надолу. Моята гума. Абе, аз не знаех, че задните гуми могат да падат. Какво могат да правят? Падат. Ами падат, да. А? Падат. Оу, е. И
Добре, това още колко мили остава? Ох! Ох! Не дей! Не дей! Ооо! Втори съм, бич! Втори съм! Бич, плиз! Втори съм! Молеца! Молеца, само не! Само не падай! Ох, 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 ох! Задържах се, бе! Йес! Йес, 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 йес! Леле, чекпойте на майната си! Фак! Защо? Оооо! Не! Душата! Кръка! Бъбрека! Ох! Белия дроп! Черния дроп! Не! Превъртане! О, добре, взех чекпоинта. Ле, тука че! Чекпоинта долу, човек, е на майната си, ти казвам! Аз се въргарам от 50 години! Опа! Опа! Не, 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 не! Само да не се взрива, защото... защото... тогава ще има... Не! Пич, пази се, пич, моля ти се! Човек, останах! Без никакви органи! Не, моля се, не се бъгвай са! Не се бъгвай са! Моля се, обърни са! Обърни се, бе! Моля се, бе! Защо? Обърни се! Моля се, бе! Трети съм! Добре, този човек! Този човек прелетя и ме изпревари! Еба си късметлината! Аз се въргарам от 20 000 години тука! Това не е честно! Живота е несправедлив! Това ли заслужих? Четвърти съм! Спи да се въргараш, бе, проклета кола тъпа! Не, пич, не, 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 не. Добре, добре. А сега? А сега? Айде, чего. О, о, влизам! Их, не го оцелих, фак. Никога не целя дупките, бе. Е, той първият е завършил. Евала, брат. Алексо, евала, брат. Трябва да си стисна ръката. Ох, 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 не. Ай, човек, това отскача като четвърти съм. Аре, ти шибам. Гей, какво става? Ако не стане и пети до края. Не, то много отскача тука. Това е дочистка смет. Монстра! Ей, монстра ли ще ме къса, бе? Не! Не, монстра! Само не, монстра! Обърни се! Дърво ти изгасне тока! Спри! Шипни си компютъра, брат! Не, не! Не и ти! Само не и ти! Фак! Йес! Йес, йес, йес! Монстра се обърна! Ха-ха-ха! Ретарт, айде! Защото много бързаш! Трети съм, бич!